Русалка – едно от най-мистериозните създания в историята на човечеството. От древни времена различни народи от различни краища на света споменават за хора с рибешки опашки, но официални доказателства за тяхното съществуване не са намерени до ден днешен. Въпреки това, има много хора, които вярват, че русалки съществуват. Едни вярват, че те са красиви, като малката русалка Ариел или момичетата от остров Мако, а други смятат, че те са зли, деформирани, грозни същества, които биха си похапнали дори и човешко. Аз лично имам няколко теории по въпроса и за това съм подготвил материал, в който подробно ще се опитам да проследя фактите, които знаем за русалките и дали те са достоверни или не. В интернет пространството има много заснети русалки, за които се твърди, че са истински. Дали обаче наистина е така, или просто са добре направени фейк клипове с цел придобиване на слава. Преди да разгледаме тези кадри, ще обърна внимание на един филм, който разбуни духовете преди 10 години. Русалки, намереното тяло. И неговото продължение Русалки, новите доказателства. Това са два филма на Animal Planet, които са направени като документални, в които група учени, начело с Пол Робъртсън, доказват съществуването на русалки. Те вярват, че преди милион години племе от маймуни е еволюирало в русалки и показват няколко клипчета, които доказват, че те съществуват и сега. В първия клип две деца снимат на плажа тела на китове и изведнъж се появява полужива русалка, която доста ми мяза на някои зомби от живите мъртви, ама както и да е. Ето тук се вижда добре, че прилича на човек. Ето още едно от техните клипчета. В този клип рибари хващат в мрежата си риба, която според тях е русалка. Тук се вижда нещо като ръка, която се подава от мрежата и после съществото успява да се измъкне обратно във водата. Тук руска подводница заснема на голяма дълбочина как нещо наподобяващо на русалка хвърля копие по риба и после набързо я прибира да се похапне. А в последното клипче подводният изследовател Торстен Шмидт със своя колега заснемат русалка край Гренландия. След като тези два филма предизвикват невероятен успех, излезе информацията, че те са фалшиви. Няма учен Пол Робъртсън и няма моряк с подводница Торстен Шмидт, а те са изиграни от актьори, наети специално за филма. Всички клипове се обявяват за фалшиви, а теориите им за неверни. Въпреки всичко, от Animal Planet постигат целта си. Филмите им са гледани от милиони хора само за няколко дни. Те използват русалките за привличане на вниманието, а в самите филми говорят най-вече за използването на сонарни оръжия от американските военни, които предизвикват измирането на много китове и делфини. Сега ще разгледаме няколко други клипа с заснети русалки. Но може ли да им вярваме? Особено след филмите на Animal Planet, които показват колко лесно може да се изфалшифицират подобни кадри. В днешно време с всичките тези технологии е наистина много трудно да се разбере дали нещо е истинско или е фейк. В този клип наблюдаваме пасаж от делфини, сред които много хора са убедени, че има и русалки. Вижда се как водата се разпръсква, сякаш човешки ръце плуват там сред делфините. Видеото обаче е заснето от дрон, от много високо и не може да се каже какво точно виждаме. Как мислите? Има ли русалки там или това си е просто пасаж от делфини? Пишете долу в коментарите. Това е едно видео от пещера в Мексико, в което русалка е заснета да плува край туристи в дълбоките води на пещерата. Автора на клипа твърди, че това е най-реалистично заснетата русалка. Клипа става фурор. По-късно разбираме, че това не е никаква русалка, а модела Мелиса, която прави невероятни представления, облечена като русалка. Тя е изключително популярна и има над 1 милион последователи в канала си. Тя лично казва, че на този клип е тя и че го е правила за канала си, но много хора и до ден днешен правят клипове, в които твърдят, че това е истинска русалка. Ето канала на Мелиса, разгледайте го ако искате, тя прави наистина яки неща. Това е русалка заснета край Австралия от водолази, но качеството не е много добро и не може да се определи какво точно виждаме. Каква е гаранцията, че това не е отново Мелиса, която е правила подводни представления и в Австралия? Няма такава. Това е най-новия клип на истинска русалка,
който се върти в социалните мрежи. Тази русалка е от Кения и е намерена полумъртва на брега. Да се призная честно, наистина това е доста реалистична русалка, но за съжаление отново фалшива. Местни телевизии, които отразяват случая, са разбрали, че става въпрос за измама, но кой гледа кенийски телевизии? Предполагам, че още дълго време изнета ще я пускат като истинска русалка. Ако приближим малко, ще видим, че част от костюма се е разлепил, така че това е още едно доказателство за това, че това не е истинска русалка, а опит за поредната измама. В Калифорния е заснета синя русалка, за която се твърди, че е истинска отново. Видеото обаче е толкова размазано, че не може да се различи абсолютно нищо на него. Защо винаги, когато има клипове с истински русалки, са силно замазани и не си личи нищо? Не се ли чудите? Това малко ми напомня на нискобюджетните филми, които нямат пари за ефекти и правят тъмни и замазани кадри, в които само трябва да предполагаме какво се случва. В това видео се твърди, че това под водата е истинска русалка. Само че за пореден път нищо не се вижда ясно и няма как да кажеш на 100% да, това е русалка. Аз лично виждам някаква риба, ограта от слънцето, а даже не съм сигурен, че е риба. Тук след силна буря на брега е изхвърлено тялото на умряла отдавна русалка. Виждат се нейните останки, които са запазени непокътнати. За съжаление, това е поредния фейк. Скулптора Хуан Кабана е направил тази русалка и се е възползвал от бурята, за да предизвика интерес на хората към творбите си. Той я пуска за продан в eBay, където е пуснал и останалите си произведения. Тази русалка е намерена полузаровена в пясъка. Милиони хора вярват, че най-после са видели истинска русалка. Но отново не е така. В това видео виждаме процеса на създаването на русалката от Джоел Харлоу и екипът му. И то не е с цел да прави фурор, а я прави за филма Карибски пирати. Интересно, че и с интернет продължава да я пускат тази русалка като истинска и през 2022. И като чета коментарите под видеото, много хора вярват, че е така наистина и са силно впечатлени. Това е видеото, което като цяло от всичките в нета ми прави най-голямо впечатление. Тук двама американски туристи са заснели истинска русалка, която като вижда, че я снимат, се хвърля във водата. Това най-наподобява на русалка, но отново не е изчистено видеото. Много хора смятат, че това е анимация и има голяма вероятност да е така наистина. Кмета на израелското курортно градче Кириат Ям, Шмуел Сисо, предлага награда от 1 милион щатски долара, ако някой му заснеме истинска русалка. Малко по-късно се появява това видео, в което американските туристи твърдят, че това наистина е русалка. Малко съмнителна ми се струва тая работа. Шмуел Сисо отказва да плати сумата и казва, че за него това не е русалка, а най-вероятно е тюлен. Не знам дали е анимация този клип, но едва ли и създателите ще си признаят, ако е. Защото все пак са се опитали да спечелят 1 милион и ако си признаят, че е измама, може и да е подсъдимо това. Не знам със сигурност как са законите. В това видео от Полша наблюдаваме как някакви пичове с предпазни костюми изнасят някакво тяло наподобяващо русалка. Възможно ли наистина да е русалка? И ако е, да не е радиоактивна, че тия са се облекли така. Не знам честно казано, но на герба на Варшава е изобразена русалка още от 1400 година. И тя е символ на града. Има скулптури и паметници на русалки във Варшава, както и множество легенди. И когато града се нуждае от популяризиране на туризма, изведнъж се появява това видео с тази истинска русалка, която е отнесена незнайно къде. Ако в днешно време не можем да вземем нещо за чиста монета, то тогава най-достоверна информация може да се вземе от миналото. В пещерата на гмурците в Египет са открити скални рисунки на над 10 000 години, в които ясно се личи как хора и русалки съжителстват заедно. Проблемът тук е, че тези рисунки отново са показани в този филм на Animal Planet и почти няма нищо за тях в цялото интернет пространство.
Единствените места, където ги има тези снимки, отново споменават филма. Един вид не можах да намеря достоверен източник, че такива рисунки съществуват. Такава пещера с скални рисунки наистина има, но никъде не се споменават тези рисунки с русалките. Дали от филма и тях не са се измислили, не знам, но да приемем, че са истински. Ако наистина има такива рисунки, то тогава това е най-голямото доказателство, че русалките съществуват. Или поне са съществували някога. Древните хора обикновено са рисували това, което виждат с очите си. А тук ясно се виждат русалки, които плуват заедно с китове и делфини и заедно ловят риба. На тази рисунка се вижда как хора и русалки комуникират помежду си. А в тази по-долу виждаме как русалките дават риба на хората, която са хванали с мрежи. Всичко това доказва, че хората и русалките са били в приятелски отношения. Но сега русалки няма, или поне не сме виждали. Какво е станало, че да спре приятелството между двата вида? Едва ли някога ще разберем, за жалост. Легендите и митовете за русалки съществуват по целия свят от различни народи с различни култури и в различен период от време. От хиляди години на много места се споменава за хора с рибешки опашки. И дори някои народи ги обожествяват, а други им приписват магически способности. Един от най-ранните случаи на очевидец на русалки е Христофор Колумб. Той твърди, че е видял 3 русалки на една скала, докато е плавал с кораба си. В сегашно време се смята, че той е видял морска крава. Не знам на колко бутилки ром трябва да е бил, че да сбърка това животно с русалка, ама няма да е била само една според мен. През 1842 година Пити Барнам, който е бил популярен с неговото шоу с изроди, пуска сензационна новина, че има тяло на истинска русалка, която ще покаже в шоуто си. Това е русалката от Фиджи. Тя е малка на размер и е с тялото на малка маймуна и рибешка опашка. Щеше да е много интересно да си гледаме такива русалки в аквариум, но за съжаление няма как да стане. Защото по-късно лично той си признава, че тази негова русалка всъщност е фалшификат с цел да популяризира шоуто си. И така, като цяло от всички материали, които намерих, не можах да намеря никакво реално доказателство за съществуването на русалки. Според мен, над 95% от клиповете из нета са фалшиви и са направени с цел сензация и бърза слава. Но вярвам, че е възможно на места по света наистина да има очевидци на тези мистериозни същества. Аз лично мисля, че е много вероятно да има русалки, или поне да е имало някога. Океаните и езерата са огромна част от планетата и има много неизследвани региони. Особено океаните, за които се твърди, че са проучени само 20% от тях. Ние даже не сме проучили цялата земна повърхност, пък камо ли океаните. Има места, на които не е стъпвал човешки крак и те не са малко. Въпросът е, че ако наистина има русалки и те са из дълбините на океаните, то те тогава няма как да изглеждат като Ариел, а по-скоро ще са нещо наподобяващо човек, но ще си е само риба, която даже най-вероятно няма да има и интелект. Просто е много възможно да има някаква физическа прилика с човека, но не и интелектуална. Вижте например рибата Ship's Head, която има човешки зъби. Как е възможно това? Това е напълно истинска риба, която се среща най-често в Северна Америка. Друга подобна е рибата Паку, която също има човешки зъби, но се среща най-често в Южна Америка. Факт е обаче, че е напълно възможно да има риби с подобни аномалии, които още не сме виждали и са дълбоко в океаните. Може някои от тях да имат перки подобни на ръце. Планетата е огромна, а съществата, които живеят на нея, са безброй много. Постоянно изчезват видове и се откриват нови, които не сме виждали. Така че определено мисля, че русалки е напълно възможно да съществуват. Ако си представим обаче, че те са като хората, то тогава няма логика да са в дълбините на океаните, а по-скоро по бреговете им. За да изглежда една русалка красива и като човек, то логично е горната част на тялото постоянно да е на повърхността, а долната част да е във вода. Това означава, че те трябва да са много близо до брега, за да могат да се подпират на скалите или направо да се излежават върху тях, или пък върху плажната ивица. Наскоро се загледах в животното тритон. Това е гущер, на който опашката му е еволюирала в нещо като рибешка перка, само че тялото се е запазило като на гущер.
Аз лично съм хващал такива, като съм ходил за риба и съм ги разглеждал отблизо. Та мисълта ми е, що може на този гущер долната част да еволюира, а горната да се запази същата, защо тогава да не може и с човек да е така? Ако има русалки, които са красиви и приличат на хора в днешно време, то те най-вероятно ще са на някой остров край Индонезия или Филипините, където има хиляди малки островчета, които даже не са описани на картата и на които не е стъпал човешки крак. Или пък в някое сладководно езеро из непроходимите джунгли на Амазония. Ако харесвате темата за русалки, кажете какво е вашето мнение в коментарите. Вярвате ли, че е възможно да има такова нещо като русалка? И ако мислите, че те съществуват, споделете как смятате, че изглеждат.